Продължаваме с поздрави специално за Балкан Транс и за всички колеги. Живи и здрави, още поздрави нека да има и за честит празник на Бат Сад. Поредни музикални минути и поздрави нека да има специално за Сашо Боцев и цялата компания. На здраве! Още поздрави отправяме и за честит рожден ден на Милена Василева, да е жива и здрава и все така усмихната и много успехи за напред от цялата компания. На здраве! Поздрави нека да има и за най-добрите шефове на Балкан Транс, да са живи и здрави. Данко, жив и здрав, още поздрави отправяме за Веско от Перник с пожелания за честит рожден ден от компанията. Поздрави отправяме специално и за Сашо Боцев, на здраве на Сашо и цялата негова компания. За най-добрите шефове на Балкан Транс, да са живи и здрави. Честит рожден ден на Милена Василева, да е жива и здрава и все така усмихната и много успехи за напред от цялата компания. На здраве! На всички купонджи и купонджики най-вече. Поздрави нека да има за Веско от Перник специално. Още поздрави отправяме специално и за Данко, жив и здрав да си. 19-19-28 е номерът за вашите СМС поздрави. Записвате текста на вашия поздрав на латиница и го изпращате на номер 19-19-28. Отново за Васко от Перник с пожелания за честит рожден ден от цялата компания. На здраве! Поздрави отправяме и за Сашо Боцев и всички празнуващи. За най-добрите шефове на Балкан Транс, да са живи и здрави. Честит рожден ден казваме и на Милена Василева, да е жива и здрава и все така усмихната. И много успехи за напред от цялата компания. На здраве за рожденничката. Василева, да е жива и здрава и все така усмихната и много успехи за напред от цялата компания. На здраве! Още поздрави нека да има и за най-добрите шефове на Балкан Транс, да са живи и здрави. Специални поздрави отправяме и за Сашо Боцев и цялата компания. Поздрави нека да има и за Веско от Перник с пожелания за честит рожден ден от цялата празнуваща компания. За Божил Райчев от нощната смяна на Била Ялта, че се отърва от този яд и успех от тук нататък. Поздрави отправяме и за Данко, жив и здрав да си. За Веско от Перник и цялата весела компания пожелахте да чуваме сега едно изпълнение на Слави Трифонов.